Здравейте, приятели на канала Бомбата Бец. Вие сте с традиционната рубрика Петъчната тройка на нашия канал. Платформа, която използваме традиционно е сайтът на британския букмейкър LiveScoreBet, на който сме партньори, редом с легендата на българския футбол Димитър Бербатов. Може да използвате линка, нашият партньорски линк за регистрация, който ще намерите ето тук, като под описанието в описанието под клипа, разбира се, както и в главния коментар съответно. Чрез този лик ще може да получавате много индивидуални бонуси на база вашата игрова активност. Повярвайте ми, заслужава си и веднага ще забележите разликата спрямо другите класически казина. Използвайте нашия линк, тъй като договорили сме специално изключително много промоции за вас в секция спорт. За тези от вас, които те първо попадат на нашето съдържание, добре дошли в нашия канал, канала на Бомбата Бец, единственото място в българското YouTube пространство, запазено за алтернативни прогнози, коментари, анализи и високи ставки. Абонирайте се ето от тук чрез този бутон subscribe или абониране, съответно с черна камбанка, за да получавате всички известия на мига от момента на тяхното качване. Качваме доста постове, реални сигнали в реално време. Съответно, тези от вас, които ни следят от по-дълго време, имаме изключително много рубрики, NBA Picks, измишлютините на бомбата, всякакви други сигнали в реално време, така че заслужава си. А за тези от вас пък, които искат да се присъединят към нашия Telegram, където екшена никога не спира, може да използвате ето този бутон тук Join по изключително лесен и на достъпен начин, на достъпни цени, може да се присъедините към нашия Telegram канал. Линкът е достъпен в секцията за активни членове. Прогнози, дългосрочни анализи, талони, различни видове стратегии. Днес ще бъде качен също анализа за мачовете малко по-късно, след като приключим с видеото, което сме приготвили за вас, скъпи приятели. Така че, повярвайте ми, заслужава си, елате и се присъединете към нашия Телеграм. По този начин също така подкрепяте директно нашата дейност. Това се случва предимно. Ставате членове, разбира се, през десктоп устройството, примерно вашия лаптоп или компютър, както и ако имате Android телефон. За съжаление, за тези от вас, които имат iPhone устройство, включително аз съм с такова устройство, няма как да се присъединя към Телеграма, разбира се, просто го казвам да го имате в предвид. Нека се насочим към нашата петъчна тройка, тъй като тя е доста интересна, с доста приличен коефициент, може би около 5,5-6, според зависи, както ще предложим една страхотна система за голмайстори, янки или Lucky 15, както прецените кое от двата варианта ви устройва, скъпи приятели, така че ще се захванем за работа буквално до няколко секунди. Стартираме направо с първия матч от днешния тираж. Нарушихме ембаргото си, както знаете много добре. По принцип бяхме си дали дума да не залагаме на български матч. И аз и колегата стигнахме до това решение след няколко много странни матча. Странни в кавички, предполагам, знаете какво имам в предвид. Но в крайна сметка пък сезона се така приключи редовния сезон, приключиха типичните измами. Малко вътрешна информация мога да ви кажа. Около 6 или между 6 и 8 клуба висят с лицензите за следващия сезон в българската група. Изключително наясно е бъдещето. Имаше един опит за кризисен пиар през седмицата на един ръководител, който за мен лично не се е събличал по физическо и изобщо не се е виждал в огледалото на какво прилича, но въпреки всичко да управлява българския футбол, в частност професионалната лига, която така или иначе не администрира първенството. Може би за добро, тъй като ако трябваше имахме професионална лига на високо ниво, категорично А-група нямаше да е повече от 10 отбора, но следващия сезон ще е изключително турбулентен и изпълнящия функциите президент, главен асистент, доктор инженер Георги Иванов по прякор Гонзо не е ясно много какво ще прави, така че ще има много фойерверки в следващите 3 до 4 месеца. Това е вътрешна информация. Матч, към който сме се насочили, е между Локомотив Пловдив и Локомотив София. Това е изключително странен матч. Въпреки всичко, какво имам предвид под странен матч? Спомня, че преди около 10 години, може би малко повече от 10 години, имаше разследване за чернотото в България. Беше дошъл един експерт от големите комисии на FIFA и на UEFA.
и беше отишъл да гледа точно матча между Локомотив Пловдив и Локомотив София, който много странно завърши 0-4 в полза на Локомотив София. Те де-факто и на хартия бяха по-слабия отбор. Много ще ми е интересно тук какво ще се случи. Сега в моментната форма мога да ви я покажа какво точно представлява. Локото, Пловдивското Локо с 4 поредни загуби и едно равенство срещу Хебър попадна драматично в зоната на изпадащите, докато Локо София се стабилизира, включително последния кръг постигна една така доста прилична победа срещу Крумовград в столичния квартал Надежда. Хик срещу Ботев Пловдив, разбира се, загубиха катастрофално от Тарда и победиха Славия в така малкото столично дерби. Знаете, там ЖСК София обединението 70-те години. Така че да, Локото си е в горе-долу прилична форма. Последните години статистиката като че ли е в полза на Локо Пловдив. И виждате, имат две победи и едно равенство на Лаута. И разбира се, всъщност имат победа в Надежда. Фактически имат една, две, три. Имат 4 победи и едно равенство. Доста интересно в последните 5 мача, т.е. доминират в двубоите между тези два отбора. Така или иначе, виждате и какво се случва като статистика. Последните два отбора изпадат. Ботев, Враца и Хебър изпадат категорично. Тези двата, 13 и 14 при сегашния формат би трябвало да играят бараж помежду си, който от загуби от двата сблъска между Крумовград, да кажем и Локо Пловдив при моментното класиране, ще играе с третия от втора лига за влизане в А група, така наречената първа професионална лига. Какво е професионалното? Никой не знае. Категорично повече от 10 отбора е престъпление спрямо човечеството, спрямо най-великата игра в България при намаляващо население. Та или иначе, нека се върнем към ставките и коефициентите. Решил съм да спасяваме Пловдивското Локо на 1.81. Паричната линия, която букмейкерите са определили в този коефициент е 55%, така че това е коефициент, който си заслужава риска. В крайна сметка още нещо много важно. Локомотив играеше без публика последните може би 2 месеца и половина. Знаете там за припадналия фен, малумният делегат, който нахлу на терена и естествено предизвика гнева. Даже съжалявам, трябваше повече да го бият. Но както и да е. Така или иначе, ултрасите на Локо се завършат на Лаута. Ще има страхотна атмосфера, гарантирам ви. Матчът е телевизионен, късен, от 8 часа прайм тайма, така че ще има много фойерверки. Единица за Локо Пловдив, предползваме и ранното изплащане на 2 ъп. В крайна сметка, отборите в тази половина не са толкова силни един спрямо друг, така че си заслужава. Втория матч, към който се насочваме, скъпи приятели, е матч между Ман Сити и Увърхемптън. Тук даже ще се ангажираме с прогноз за точен резултат. Само, че може би на сингъл ще я тестваме, тъй като все пак знаете, че това е изключително майсторска прогноза и носи изключително висок риск. Какво сме замислили? С колегата си говорихме. Ставките за единица пренебрежимо ниски. 1,40 на 7,50. Тук се опитваме да трупаме по-голям коефициент. Така че нещо, което си мисля, че има логика тук е да се потърси на първо краен Ман Сити срещу Ман Сити. Тук ставката е 2.05. Първо краен от сорта нещо може би на 2 на 0, на 7 коефициент, 1 на 0 първо полувреме, 1 на 0 второ полувреме, общо 2 на 0 за Ман Сити. Така че, приятели, това е втората ставка, която сме замислили за вас. Така или иначе, нека да опитаме на единичен залог. Тук как да го зашия? Ще го зашия фактически. Ето ще използвам тази опция тук и ще използвам рестото, което е 4,50. Тези ще ги ексклудна и след малко ще ги добавя. Така или иначе, това съм замислил като точен резултат тук. Нека се върнем на така, по времето съответно. Първо краен, Ман Сити би трябвало да си вземе матча. Увърхемптън се спасиха, играят изключително качествен футбол, много приятен за окото, динамичен, смея да твърда. Продължавам да повтарям, това е един от най-симпатичните ми отбори. Отбор, който категорично не заслужава 13-та позиция в класирането. Виждате последната моментната информа. Те са на гребена на вълната, 5 поредни победи. Имаха уникалния мал шанс през голяма част от сезона, може би 3 до 4 месеци,
голяма част от играчите и най-добрите им играчи да са контузени и което изяде главата на един страхотен треньор в лицето на Гари О'Нил, на който изключително много симпатизирам, както и на отбора на вълците от Увърхемптън. Много приятен за гледане отбор, изключително атакуваш, просто страхотен отбор, който заслужава внимание. Така че това е втората прогноза за днешния ден. Първата е единицата на Локомотив Пловдив, за която говорихме допреди малко. Така, насочваме се към третата прогноза от нашата категорична тройка, петъчната тройка на нашия канал. Знаете, това е може би рубриката, която стартира нашата дейност в българския YouTube, благодарение на която днес сме тук и продължаваме да градим история в интернет. Благодарим на всеки един от вас за подкрепата, която ни оказва през последните 6 месеца. Можем само да мечтаем и още един път едно огромно благодаря към вас. Извън лиричното отклонение, нека се насочим към прогнозата за матча. Порто срещу Мореерензе, значи Порто няма право на повече грешки тук. Нека да видим моментната форма на двата отбора. Загубиха изключително скандално срещу Ещрела Амадора с 2-0. Гледах матч по Ринг. Знаете, те излъчват португалската премиера лига. Това е първенство, което изключително много ми допада на мен. Включително в канала имаме изключително големи така удари на матчове от премиера лига. Така че виждате, до загубата от Ещрела Амадора имаха победи срещу Фамаликао, Каса Пия, загуба от Бенфика Лисабон, което разбира се не е срамно, но срамно е да загубиш с 1-4 то вкъщи в крайна сметка и победа срещу Ештурил. Нещо, което е изключително така впечатляващо предвид формата на Ештурил и то на техния стадион. От своя страна пък Мореерензе виждате, че са в потресаваща форма, имат една победа срещу Жил Висенте навънка и оттам нататък една по-впечатляващо равенство срещу Витория Гимараеш в къщи, загуби срещу Рио Авеар, загуби срещу Спортинг Лисабон, загуби срещу Национал Мадейра, като виждате класирането към днешна дата е след последния начин. Порто задължително ще им трябва победа тук, докато Морерензе просто не играе за нищо, за спорт разнообразие, както има една приказка от далечното минало. Така че виждате отбор, който нито може да изпадне, нито може да постигне някакво по-предно класиране, просто доиграва оставащите матчове в сезона, които са 3 на 34 кръга в така, португалската премиера лига има 3 кръга, още 2 фактически след този, така че от тук нататък не виждам какво толкова мога да постигне отбора на Морерензе. Завръщаме се към нашата прогноза. Смятам, че Порто има всички шансове да си вземе матча на минус 1,5, 1.90. Какво означава това? Просто чиста победа на Порто с 2 гола разлика. 2 на 0, 3 на 1, 4 на 2, 4 на 0, 4 на 1 и така нататък. Съответно в градация. Заслужава си изключително много. За тези от вас, които искат, могат да го тестват пък на виждате, европейския хендикап е подобна, как така да се каже, подобна е ставката тук. Нещо много важно, което също много ми така допада, заслужава си да се търси Порто като победител първо по време. Такива мачове обикновено големите отбори си ги вземат още преди почивката и накрая доиграят съвсем спокойно второто полувреме предвид сезона. В крайна сметка Порто може да е в криза, но това е много голям отбор за Португалия. Морерензе просто са много меч, както се казва. Категорично не са, така да се каже, не са фактор, който би могъл да затвърди своето влияние в този турнир. Така или иначе и в този матч нещо да вземе нещо повече, така да се израза. Мисля, с едно по-скромен залог, нещо от сорта на 15 лева си заслужава. Виждате ставката, коефициентът е 7.05, възможната печалба е 105 български лева. Поставяме залога и преминаваме към бонуса, който специално за вас сме замислили. Кратката равносметка е следната. Манчестър Сити срещу Увърхемптън 1-1 първо краен. Локо Пловдив срещу Локо София. Спасяваме локомотивския дух в град Пловдив с единица, права единица за Локо. И Порто срещу Морерензе минус 1,5 на азиатски хендикап за драконите от Естадио до Драгао. Нека се насочим към колонката, която заслужава внимание, особено за голмайстори. Стреляме направо с матча между Вестервул и Дендер. Търсиме Матия Фриган, голмайстор по всяко време на 2.30.
във форма нападател на Вестерло им трябва този матч, тъй като имат шансове да се борят с Шарлеруа за място в лигата на конференциите. Дендър няма абсолютно никакви шансове, нито мога да изпадне, нито мога да се класира по-напред, така че отново отбор, който доиграва сезона. Тук ми се върти в главата нещо от сорта на 2 на 2, някакъв такъв голов спектакъл, може и да бъркам, но търсим Матия Фриган от отбора на Вестерло, голмайстор по всяко едно време. Насочваме се към матча от немската Бундеслига Хайденхайм срещу Бохум. Този матч беше в предварителната селекция, която с колегата изготвихме, само че отпадна по други причини. Това са отбори, които се борят за изпадане и матч е абсолютно троен, но никой да не отписва Бохум. Това е отбор, който може да поднесе много големи бели от тук до края на сезона. Матч и голмайстора, който търсиме, е Марвин Пирингер от отбора на Хайнехайм. Голмайстор по всяко време. Тук отново може да стане някой гол в спектакъл като нищо. Ставката е 3.25. Насочваме се към следващия матч, който също така заслужава внимание. Това е от английската висша лига, разбира се. Говорихме преди малко за него. Матчът е между Ман Сити и Улвърхемптън. Логично е да се потърси един Омар Мармуш голмайстор по всяко време тук на 2.16. Най-вероятно ще стартира при липсата на Ерлинг Халанд. 2.16 е коефициент, който в паричната линия на букмейкерите е определен като 46% вероятност, така че определено си заслужава да се търси този мароканец или алжирец, не съм точно сигурен. Голмайстор по всяко едно време беше в отбора на... Те го взеха, фактически Сити го взеха от отбора на Франкфурт. Изключително качествен голмайстор. Внимание към него. Четвърто предложение за селекция е от турската Суперлига. Матчът е Анталия Спор Коня Спор. Играчът, който заслужава внимание от отбора на Анталия Спор, е Сам Ларсон като голмайстор по всяко време. Той е на върха на атаката. Най-вероятно ще започне и тук в тази среща, така че очаквам Сам Ларсон да се разпише в отбора на Анталия Спор срещу отбора на Коня Спор. Съответно, тук си заслужава коефициента от 4,60. Моля за извинение. Кратката равносметка е следната. Търсим Матия Фриган, голмайстор по всяко време от отбора на Вестерло. Марвин Пирингер от отбора на Хайденхайм срещу Бохум. Омар Мармуш от Сити срещу Улвс, както и Сам Ларсон от Анталия Спор срещу Коня Спор. Отиваме на системи. Знаете, нашата любима системка. Си вземаме Lucky 15, както и едно Янки. И да има чики-рики. Това беше петъчната тройка от нас, скъпи приятели. Благодарим на всеки един от вас, който ни подкрепя. Нека ви напомня, че каналът ни е част от партньорската програма на YouTube и предлага членство. Членство ви дава достъп до нашия Telegram, за който говорихме преди малко. Може да се запознаете с нещата, които предлагаме и там. Огромно благодаря на всеки един от вас, който ни подкрепя. Ние стигнахме до тук благодарение на вас. Няколко важни дисклеймера. Прогнозите ни са ориентировачни и не са финансов съвет. Винаги правете свое собствено поручване. От хазартът не се изкарват пари. Играйте само толкова, колкото може да си позволите да загубите. Благодарим на всеки един от вас, нашите верни последователи. Харесайте това видео и оставете един коментар с вашето мнение. Какво мислите за нашата колонка? Очаквайте следващите видеа на нашия канал. Благодарим ви, приятели. До скоро!